Въпреки вчерашната помирителна среща в Здравното министерство с министър Стойчо Кацаров и представители на Лекарския съюз и въпреки позицията на ръководството на болницата, медиците от Пирогов продължиха с протестите, но вече не пред здравното заведение, както бяха обещали пред президентството, за да не се спекулира, че докато протестират няма кой да се грижи за пациентите. Те продължават да настояват за оставките на здравния министър и директора на здравната каса, както и за връщането на поста на уволнения директор професор Асен Балтов. Остава искането по отношение на Националната здравноосигурителна каса, която нямаше представител на срещата със служебния министър. Остава искането здравеопазването да не бъде политизирано по никакъв начин, да можем ние спокойно да работиме. Най-вероятно, може би всеки ден ще се събираме тук, докато няма ясно и адекватно решение като цяло за здравеопазването, защото още веднъж казвам, здравеопазването в България е на кота нула и умира. Бавно и постепенно вече почти е умрял. Медиците отново бяха подкрепени от техни пациенти, благодарни за оказаната помощ. Професор Балтов не е само лекар, той е човек. И аз това го казвам от личен опит, защото той просто знае да лекува хората. Малко преди протеста стана ясно, че и професор Николай Габровски е подал оставката си като заместник директор на Пирогов. Оставка!